Събуждаме се всички и започват да ни карат, да товарят върху нас някакви супер тъпоти, да ни викат, да ни цапат, унижават и налагат правилата им да спазваме нашите майки и бащи. Как бих могъл да намразя моята плът, когато станах пълнолетен, но тогава съм на път. Не обичам да ми казват или да ми заповядват, може би и за това аз обичам да съм сам. Виждам как света върви, а всеки бачка за пари, самоубивайки се всеки ден, обаче аз уважавам всички, но стоя далеч и обичам винаги да съм свободен и да нямам грижи. Пак се чупих и съм нов, обичам да пътувам, да пирувам, да празнувам и постоянно позерувам. Моя начин на живот сам избрах, аз съм Дон и съм много над нещата и не чакам джакпот. Минавам през войната, за да виждам светлината, и когато падна долу да се смея, не да плача. Добро и лошо в мен споени, няма как, понякога смихени, всеки влак и спътници, но аз се качвам само където и когато ме кефи. Аз не съм създаден. И аз. Аз не съм създаден. И аз. Аз не съм създаден. И аз, Аз не съм създаден за да бъда роб бавен. Не съм създаден да съм израснак даден. Аз съм своен равен, понякога съм ганен. Това е, щото пия от живота, все едно съм жаден. И искам да съм кон с капак на обществото, поредният апак. Не искам да ме гърчат, не искам да ме тъпчат. Няма да им дам, тъй просто да ме сдърчат. Очите ми отворени са, виждам всичко покрай мен. Виждам как всеки втори е сляп, олигофрен. Работейки и кланяйки се, научния кретен. Кретен. Стереотипът докара ни до тук, да се мъчим да излизаме един върху друг. Един върху друг, разбрали? Един върху друг. Аз не съм създаден за да страдам и да бъда нечирок и да